Бори, какво има тук? Какво си взима? Флашка. Браво на тебе. Още като първия момент и макаричка. Макарка. Какво има там? Виж колко много неща има. Какво избираш? Свирка? Флашката и свирката, то е нейният избор. Бори! Виж дядо къде? На мама ли ще дадеш? Дай на мама флашка. Дай на дядо. Дай на дядо. Дай пире. Дай. Браво! Сега ги разглежда. Интересни ли са пиле? Да на дядо. Я иди при баба. Можеш ли да ходиш? Я да видим, да покажеш. Да видим как ходиш. Дай баба, дай. Ми дядо, ти защо я държиш за ръка, бе?